Бюрото на ПАСЕ определя това поведение като фактически отказ да се приеме наблюдателска мисия и посочва, че може да се стигне до санкции по отношение на пълномощията на българската делегация в ПАСЕ. Синята коалиция остро протестира срещу недостойното поведение на българското правителство, което застрашава членството на България в Съвета на Европа. Този отказ засилва опасенията ни за фалшифициране на предстоящите парламентарни избори от страна на БСП и ДПС. Уважаеми колеги, искам да добавя нещо към тази декларация. Станишев и външно министерство заплашват честността на изборите, т.е. нарушават един от основните политически критерии, забележете, за членството на България в Европейския съюз. Ние от синята коалиция го призоваваме да си оправи допуснатия тежък гаф, да помоли сега ПАСЕ, повтарям, да помоли ПАСЕ, ако трябва на колене, да изпрати наблюдатели в България. Защото иначе постепенно, но трайно България се отдалечава от европейските ценности.